Здравейте, аз съм Ева и днес ще ви покажа какво си взех от DM. Мисля, че трябва да върнем тази фаза, която в YouTube всеки качваше каквото си иска, а не в Instagram и в TikTok. Тъй, че това е моето движение за YouTube. Така, първо си взех едно бебешко олио на Johnson's Locks in 10 times more moisture. Това е много хубаво. Значи момичета и момчета, но главно момичетата, мъжете се с бебешко олио. Това е най-доброто нещо. Можете да му сложите брокат и бронзант. Перфектно. Взех си маска на Балея White Hibiscus. Някаква лимитирана серия. Изглежда доста апетитно. Изглежда доста добре. Ще я пробвам. Ще ви кажа как е. Взех си още една маска, глинена, която е за почистване на лицето в дълбочина, за всякакъв тип кожа. Да. Много хубава маска, ползвала съм я и преди. Взех си едно лепило капчица, защото ми трябва за разни работи, главно за ногти. Не дейте да ползвате капчица за ногти, реално не е много добре, но аз го правя, защото това са си моите ногти. Взех си хининова вода. Това е много хубаво за растеж на косата. Когато се изкъпете, си го пръскате в корените и ви расте косата. Реално работи. Взех си още една маска на Балея, пак някаква limited edition с череша. Не знам. Не пише точно за какво е, поне не пише на български май. Хидратираща маска за лице с екстракт от японска череша. Това звучи много интересно. Взех си една пудра за лице на Essence, която се чудех дали е близка до кожата ми. Реално да, мисля, че ще бъде окей. Би трябвало. И най-доброто за накрая. Така, този парфюм на Bonbons, Milk Cake, това е най-добрият парфюм, обожавам го. Много е хубаво, буквално мирише на сладко. И Y'all ain't ready. Вижте го! Вижте го, колко е котин, колко е розов и малък и розов. И мирише на череш. Много, много е хубав. О май гад, това ми е детството. Детството ми в две шишенца. Това беше моят... Да, това са мои ластици. Това си взех, надявам се да ви е било интересно и ако искате да видите как ползвам маските или някаква вечерна рутина или нещо такова, напишете долу в коментарите. Ако ви е харесало клипчето, го харесайте. Не е нужно да се абонирате за канала ми. Имам и TikTok и Instagram, ще си ги сложа в описанието на видеото, ако разбера как се случва това, защото не съм напълно сигурна. Чао!